И хора спя. И нека да бъде. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79 и 80 хора тръгвам да тръгвам. Хомче да добре. Така че тук не е. Къде са? Honkato dole. Aqui o Ramadan, aqui o Lundki. Te não anda Pascares. Ето го. Ти клас, вирижи моя брат, баща се дама като трябва скъс. Сар. Ама там ще спи. 2 на 2 на 2. Там сме. Ачоле. Те мука светло. Там те център килото. Разби. Здравейте хора, аз казвам. Там после така те пашко да ти най-якото това. Ачо и хора. Нека видим. Къде са? След малко. След малко. Няма тук. Искам да намеря нещо като детектив. Какво да направя хора? Аз не знам. Нека броим за всеки случай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Аз ще им дам бонус хора. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Отивам да ги търся хора. Елате с мен. Нека знам, че човек винаги ще бъде ето това. Нека го покажа на вас. Да, има някой. Не. Няма. Но знам човек къде ще бъде. Ще отида в първата стая да търся хубаво. Може да е зад това. Няма ги тук. Няма ги тук. В първата стая ги няма хора. Единия ли ще бъде в първата чекмедже, или във втората. Ето ги, тук са. Първо, тако ска и втори манги. Ей, сега първо. Не, казка първо втората столо. Хора, ще намеря първи някой. 3, 2, 2. Контри. 3, ти. Аканато 3, sarame 2. Аме 2. Давай да изпиш. Аканако, акаре са някаква старамента, каз 3. 3 на... И колко трябва да те победи. Давай, туша. Давай. Хора спя. Ай, брат. Аре, не го
Barney. Ya está, Coco. Son. ¿Por qué no piensas en otra casa con nosotros? O Ramazan abi Pascal. Komple Que varsa. Melade. Ay, este me dice, vaya, No, no içeceğimiz mastemiz yok. Kote da var. Hey, Çavayan, Canan, bir say. She say. No, no. She say. Истиним дисей. И последно хора 80 тръгвам да ги тръся. Porque хвана. Това е Паскал. И Паскал има 3 точки и аз 3 точки. Не е тук. Паскал имаш 3 точки. Hello! Bă, să avem noi că dacă vom bavi și am în meza tu, am mai trașat și am dat tu, am gens că eu grasa men. Ina citoșca mama. Bavi da am în bra, am mai trașat am. Давай, Паскал спашува. Ой, ce să arată peste ce să video, tai te kida să. Hai, creni să aga gonzaco. Гонизако. Vezi, e tata stares, ale tata. На, кеу, как имаш Гонизако? Ако видиш, ако ако